денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми до 20 часа. Има изключително много и твърде разнопосочни реакции на вчерашния арест-спектакъл на кметицата на столичния район Младост Десислава Иванчева по обвинение за корупция. Помолих днешните си гости за коментар. Ще цитирам и някои интересни позиции по този арест, например на Николай Слатински или пък на общинските съветници от ГЕРБ. Затова след малко. А иначе, днес депутатите продължиха до 10 май мандата на Временната парламентарна комисия, която разследва, знаете, сделката за продажбата на ЧЕЗ на пазарджишката фирма Инерком на Гинка Барбакова. Освен съобщаването от комисията на имената на Unicredit, Булбанк, Първа инвестиционна банка и Българската банка за развитие, стана ясно, че чешката страна нямала съмнение дали в финансирането не участват и нечисти парични потоци. Въпросът е за какво тогава в Прага преговаря Гинка Барбакова, какво е влиянието на арбитражните дела върху проекто сделката и защо купувачите преговарят с профсъюзите при положение, че няма финансиране. Господин Бойчев, ще коментирате много подробно, но ако трябва да обобщите моментното си усещане с две думи, вдига ли се мъглата около тази проекто сделка? За съжаление, нямам усещането да се дига мъглата. По-скоро това ми прилича на едно тресаеще, което влизаш и все повече и повече затъваш. Ще ви опитам още веднъж в разговора ни. Имате ли усещането, че тази комисия се използва като алиби, като индулгенция? Защото ви удължиха само до 10 май работата. Това беше нашето предложение, защото всяка анкетна и временна комисия не може да продължава без край. То смисъл е за нея за един определен период от време да вземе своите решения. За пореден път топката се прехвърля в българския парламент. Добре. Да дам ли примера с НДК, да дам ли примера с бойните самолети. Всеки скандал, който в изпълнителната власт, в един момент се прехвърля в парламента. Мой гост е депутатът от БСП Желю Бойчев, председател на парламентарната извънредна комисия ЧЕС. Темата Иванчева коментира в денят в 13-ти кмета на Карлово Емил Кабаиванов, който е впрочем заместник-председател на СДС, след серия от трикове, дума в която има много подтекст. Въпросът е дали виждаме ето ужасния край на Съюза на демократичните сили. Опозицията в Съюза, в лицето на Кабаиванов и на Румен Христов, иска оставката на сегашния лидер Лукарски. Той пък плаща цената за участието си в предишното правителство Борисов, Борисов 2. Нещо повече, Лукарски иска някакъв тип коалиция на СДС с движението на националиста Валери Симеонов, който знаете е заместник министър-председател в правителството Борисов 3. По всички тези теми ще чуете отново коментара на Емил Кабаиванов. От другите важни теми, които си заслужава да бъдат коментирани, е изненадващата идея на заместник министър-председателя националиста Валери Симеонов. Той отново иска да върне пушенето на обществени места. Особено скандално е това, че се прави опит да бъде отменен един закон с аргумента, че забраната не се спазвала. Със сигурност това е опасна популистка логика, но въпросът е, има и здравни морални измерения, които вече бяха широко обсъждани и съществува риск да бъде изхабена, отклонена много обществена енергия. Доктор Гаврило, утре имате среща с заместник министър-председателя Валери Симеонов по тази тема. Какво ще му кажете ударно с едно изречение? Ами, че като вице-премьер, който от ресора на здравеопазването би следвало да направи така, че да бъде засилен контрола по спазване на забраната, а не да я отменя. Имате ли обяснение защо иска той да промени това? Ами нямам представа. Дали не стои нечия лоби? Ами не, че някой стои, ама не знам кой. Добре, моя гостенка е доктор Маша Гаврило от Асоциацията България без тютюнев дим. Впрочем, както във вчерашното зрелищно арестуване на кметицата на Младост Иванчева, така и по темите популизъм, насилие, корупция, новичок, Русия, Сирия, българските медии имат много грехове. Това е една голяма тема, която започвам в деня днес, когато 45 разследващи журналисти от 18 световни медии публикуваха проектът Дафне. Проектът е продължение на серията разследвания за корупция в Малта на убитата преди 6 месеца 53-годишна журналистка Дафне Галиция. Резултатите от това разследване за държавата, председателства на Европейския съюз преди година, излиза днес. Въпросът е защо България, подобно на Малта, се срина в дъното на класацията за медийна свобода, а има и проблем с качеството на медийната среда в България. Затова говорихме в деня в 13 с медийната експертка Яна Иванова. Тя е председателка на управителния съвет на Асоциацията на доставчиците на телевизионни програми. Две думи за времето сега. Ще бъде час.
Часа, минути и секунди. Watchbox.bg. През нощта ще бъде предимно ясно, утре преди обяд слънчево. По-късно през деня облачността временно ще се увеличи, но само на отделни места, главно в планинските райони, ще превали съвсем слаб дъжд, възможни са и гръмотевици. Минималните температури тази нощ ще бъдат между 6 и 11, утре максималните между 20 и 25 градуса. Вечерта и през нощта срещу петък вятърът в източните райони ще бъде вече от северо-исток, ще се усили и с него ще започне да нахлува сравнително хладен въздух. Ще има и валежи. Ще бъде часа, минути и секунди. Watchbox.bg. Ето и онлайн информацията за състоянието на чистотата на въздуха в София от сайта airsofia.info. Общо взето, изненадващо чист въздух, това е положението. Само да отбележа, че въпреки това се очакват мерките на правителството и на общинската власт за контрол срещу замърсяването от старите автомобили, както и решение на комплексния проблем с паркирането в София, също и в други градове на страната.